Остави пичу, аз съм Дара Кен и тук до мене аз Фантаст. Не мога да кажа името. Фантастик. Аз Фантастик 11. И сега ще покажем един нов сервер в България. Той е нов. Казва се PPLandCraft PP. Така сега ви го показвам. Warp Enchant. Това е Warp Enchant. Направих го преди 10 минути. Толкова някъде, да. Ето го. Също че е на Warpend. Ето кое е. Да, даже си отишъл. Тук е много яко, между другото. За PP е. Така. И на Warp е Event. И преди 10 минути имаше Event някъде. Да, ето го. Сега ще отидем на Warp. Ето така, това е Warp. Ето. Емералд. Козички. Цвете. Warfree. Емералд ли намеря? Да. Ето това е Warfree така. Сега ще отидем на Warp. Как да станем VIP? Ами, като изика 10 човека и станете VIP. Info, Skype за връзка. Така, онера експерта БГ. Добавих и Redstone. Сега ще идем на Warp Jump. Ами, да идем на Warp Nether. Сега ще правим поредица в този сервер. Абонирайте се. Харесайте клипа. Дайте коментари. Ще идем на Warp Shop. Може да си купувате Bedrock. Така. Ами това бяха Warp. Warp Rules. Айде, чао хора!